Здравейте, приятели на GoOne Expert. Искам да ви покажа как се работи с нашия инструмент в нашата платформа Pre-Match Indicator за тези от вас, които са премиум, имат пълен достъп до така наречения индикатор. Индикаторът се намира на бутона прогнози, а и прогнози Pre-Match Indicator и ви излиза ето това нещо. Избирате си дата от филтъра. В случая аз съм избрал 27.9. Това е последната събота. До 27.9. И натискате на филтрирай. След това отивате горе на бутона най-голямо предимство. И моментално ще ви извади най-доброто за избраната дата. Като ключово е да гледате извинявам се. Матча и отдолу ви пише ето това предимство. То отразява форма, гол баланс и някои други работи, ако са налични като показатели. Също така сила. Ето тук и веднага до самия матч ви пише победа домакин. Това кръгче отразява крайния резултат след проверка. Това най-накрая означава увереност. И като отидете по-надолу, на всеки 3 часа алгоритъма прави проверка. Всички тези зелени полета, които виждате, са проверени мачове, които са завършили с успех на прогнозата. Миналата събота беше изключително успешна, като тук там имаме загуба, ето виждате, и то загуба най-много да е равен. Същото важи за мачовете на гостувания. Като сте натиснали най-голямо предимство, първо ви показва най-силните домакини. В случая. Ако обаче отидете на последната страница, примерно, отиваме на последна страница, почват да ви излизат отзад напред победа гост. И ето, логично най-долу е най-силният гост. По ето това предимство може да се ориентирате. Ето това нещо. До към 25 се представя доста добре. Под 25 вече почват колебания, но със сигурност, ако коефициентът е висок, може да се играе и на двоен шанс. Запомнете, минус предимство е за госта, плюс предимство е за домакина. Първа страница. Пак повтарям, избирате си датата желаната, за да може да ви отсее само днешни мачове. Ако искате да играете само днешни, разбира се. Отивате на филтрирай и след това давате най-голямо предимство и ви откроява най-доброто за игра. Надявам се съм бил полезен да кажа, че тези мачове се виждат само за премиум потребители, а за фри потребители се вижда само един матч. Ако имате въпроси, не се колебайте да ни пишете. GoOne Expert. Желаем ви успех и много здраве, разбира се.